Приемам, че кожата е само израз на това, което се случва и в тялото ни, а в тялото ни се случва това, което се случва в емоциите и в душата ни. И затова, за да имаме сияйна, здрава, красива кожа, трябва да започнем малко по-отдалеч, малко по-отвътре, малко по-мистично. И колкото е модерна да е тази дума холистичен подход, всъщност аз използвам точно такъв, разглеждайки един човек цялостно. И много често клиент идва при мен жена, защото моят фокус най-вече е върху жените, макар че аз имам двама сина и момчетата като цяло са минали слабост. Но така стана, че в общи линии аз сама развих своята женска сила последните години най-вече и привличам явно жените. И при мен идва клиентка, за да ме попита за продукт за красота, а свършваме с душевен разговор и разказване на цялата житейска история. Затова няма как да разглеждам кожата разделно от психиката и емоции.